И така, уважаеми зрители, да покажем на приятелите и на всички останали телезрители на телевизията какво правиме в почивните си дни. Значи това е един компост бин за тази година, този от миналата година, който вече е почти готов. Тук си имаме грозде, ще правим асма тук. Тук имаме някакво дърво, което не помня какво е, засадено. Прилича ми на круша, ама не помня. Тук имаме спержи, те преминаха вече. Тук имаме ранно зеле. Там имаме малини. Там малини. Опс, там. Тук имаме череша. Тук имаме пак някакво дърво, което не помня какво е засадено. Тук имаме картофи и парениците. Тук парник чушки. Всичките са сладки. 3-4-5 вида. Различни. Пловдивска капия, севрия, камби. Всичките вкусни. Да. Тук имаме, какво имаме още? Тук още са картофите. Тук имаме смилянски боб. Между другото, този боб си го купих от българския магазин. 1 килограм и си го насадих. И ми е много любопитно дали ще стане. Тук имаме халепено. Тук имаме български лютичушки. Тук пак имаме халепено. Тук малко късен маганос насаден. И тук имаме краставици. Тръгнаха всичките вече. Корнишони, големи, всякакви. Тръгнаха. И домати. Доматите също тръгнаха. Чакаме ги да зреят. Най-високите са по 2 метра некъде. По-ниските 1,50. Този сорт тук отдясно, не знам какъв беше, но седи през цялото време леко увехнал. Какъв е домата? Лайн томато, бален малът. Тук са български сортове 90%. Има тук там някой друг. Тук тези са безколови. Яко са навързали, но не ме кефят. Няма да са да повече безколови. Нали съм си българин, не ме кефят. Тук какво имаме? Тиквички. И те тръгнаха. Ето, трябва да береме. Ей, там е на голямо още. Има забране 4-5. Салатки. Копър. Лук, чесън, моркови, фенел, не знам какво е това фенел на български, спанак, рукола и най-веселата част, парти тайм. Тук мързалуваме и си правим барбекю и си слушаме музика. В момента не мога да я пуснем, защото трябва да си спра телефон. Това е, приятели. Да знаете какво се занимаваме, докато вие си пиете бирата.